Здравейте! Какво е най-важно за човек, когато сключва някаква сделка, започва някъде работа, интересува се преди всичко какво ще получи, какви доходи ще има. Днес ще се запознаем с маркетинг плана на компания FFI, с което ще искам да ви представя какво вие може да получите, ако сключите контракт с тази компания. Първото, което получава човек, когато стане дистрибутор или сключи договор с тази компания, е това, че му се дава възможност примерно да закупи продукта и да се увери сам, че този продукт работи, че този продукт е такъв, каквото се говори за него. Вие го закупувате на доставна цена. Какво ще получите всъщност? Употребявайки продукта, аз вече го изпробвах на 3 автомобила, ще ви кажа какво се получи. Получавате едно ново усещане, че колата ви е по-мощна, по-тиха, по-бърза. Директно вие не може да усетите, че вие способствате за почистване, така да се каже, на околната среда, намалявайки вредните газови, които автомобила ви изхвърля. Но ако тя се представи на елкон или на преглед, това ще се установи. А другото и предимство вие ще усетите, защото всеки пети резервуар, който зареждате, ще бъде за вас безплатен. Така че това е първото, което получавате, когато сключите контракта с тази компания. Второ, след като се убедите, че продуктът е вече наистина такъв, какъвто го смятаме, че той дава икономия, че той защитава околната среда, вие спокойно, като всеки здравомислив човек, може да закупите част или пък цял презентационен пакет, такива пакети има в компанията, и да го продавате на ваши близки, познати, приятели, съседи, колеги, и по този начин да си докарате един допълнителен доход. Някои наши колеги продадоха такъв презентационен пакет, който съдържа 20 бутилки за 10-15 дни, други за 20, други за 30. Зависи от вас, зависи от средата, в която живеете, зависи от информацията, която хората получават за продукта. Така че това са двете изгоди, които вие получавате. Те са построени на личното ви участие. Затова те се казват лични доходи. Вторите придобивки, които вие ще получите като човек от компанията, това са командни бонуси или комисионни от компанията. Когато вие продавате, вие давате информация на вашите приятели, познати, роднини, съседи, колеги за тази компания. Малко информация, която да заинтригува вашите купувачи, вашите приятели. По този начин вие ги насочвате към нашата система за обучение Прав ТВ. И ако успеете да докарате, така да се кажете, да привлечете една част от вашите познати на тест драйва, който се провежда от тази компания, от тази команда всеки дневно, една част от хората, които вие сте привлекли на тези мероприятия, какво могат да направят? Те могат, като вас, да закупят от начало продукт с цел да се убедят, че този продукт е такъв. Друга част от тях, които повярват или имат повече информация, могат да закупят един презентационен пакет и да започнат да го продават. И по този начин
те ще заработят доход. Със своите си действия тези хора, които вие привличате, извършват товарооборот, оборот за компанията чрез вас. И някои от тях, които приемат тази тема, тази идея като тяхна, могат да сключат направо и директно контракт. За всеки човек, който вие сте привлекли в компанията и той сключи тази сделка, компанията ви начислява бонус в зависимост от статуса, който той приеме. И това е първия бонус команден, който получавате в размер от 25, 50 или 100 долара за всеки човек. Когато вие привличате 3 човека, компанията ви начислява следващият бонус, който се нарича цикличен бонус, или за всяка тройка следваща, която вие привлечете, вие ще получавате такъв бонус. Ние предлагаме на всички наши колеги, на всички наши приятели, статуса, понеже се избира веднъж, когато вие решите да закупите презентационен пакет, вие избирате своя статус. Нека да бъде той Gold пакет. Защо? Защото при Gold пакета вие получавате най-добрите изгодни условия, като бонуси, като комисионни, които компанията начислява. И ако хората, които вие сте привлекли, са избрали точно Gold пакета, Gold презентационен пакет, тогава вие ще получите за всеки човек по 100 долара. А цикличният цикъла ще бъде за вас по 50 долара. И така, ако вие за един месец сте успели да продадете един пакет, презентационен пакет Gold, който съдържа 20 бутилки, вие сте успели да заработите 600 долара. Ако за същото това време сте привлекли и 3 човека, вие получавате 300 долара от компанията команден бонус и 50 долара цикличен бонус. Ето ви, за един месец вие сте заработили 950 долара. Следващия бонус, който компанията ви начислява, е тогава, когато вие работите достатъчно усърдно и за няколко месеца сте успели, да кажем, да привлечете 15-20 човека. Това е напълно възможно. Аз ще ви дам само един пример за един съвсем млад човек в нашата команда, който за 10 месеца успя да привлече свои познати, роднини, близки, колеги, съученици и така нататък, други хора, само за 10 месеца 800 човека в своята команда. Това беше рекорд наистина, но успя. Така че когато ви казвам, че вие можете за 3-4 месеца да привлечете 20 човека, напълно е възможно. Зависи от вас, зависи от вашата подготовка, която ще получите в нашата система, зависи от вашето желание и от поставената цел, разбира се, която имате. И така, приемаме, че вие сте заработили добре, успели сте да привлечете 20 човека в компанията. Тези 20 човека са вашата първа линия. Какво правят те? Те повтарят вашите действия. Някои от тях закупуват продукта, за да се уверят, че той работи. Друга част от тях закупуват директно продукта и започват да го продават и заработват средства. Със своите си действия те всъщност правят оборот на компанията. За направения оборот на вашата първа линия компанията ви начислява 20%. Примерно вие имате 20 човека. Те всички са направили оборот по 100 долара.
Това са $2000 оборот за компанията. 20% или $400 автоматично получавате вие от компанията. Следващото. Какво правят друго от тези 20 човека? Тези хора, които вие сте привлекли във вашата първа линия. Какво правят те? Те, освен да купуват продукта и да го продават, те също трябва да строят своя команда. Защото всеки сетевик, всеки мрежовик знае, че за да си създадеш един добър доход, който да обезпечи твоето семейство, да можеш да осъществиш своите желания, ти трябва да строиш команда своя. Те започват да привличат хора в командата. Всеки човек, когато те привлекат, той се явява за вас втора линия. И ако приемем, че те работят усърдно, тези 20 човека, и успеят всеки от тях да привлече по 3, по 5, стават 100 човека. За вас тези 100 човека се явяват втора линия. Какво правят тези 100 човека? Те повтарят действията, вашите действия. Те започват, купуват продукта сами да го използват, купуват продукт, за да го продават. Със своите си действия те извършват оборот за компанията, а от този оборот компанията ви начислява 15%. Тоест, ако във втора линия вие имате 100 човека и те имат по $100 оборот, това са $10,000 оборот за компанията. 15% вие получавате $1,500 начисления от компанията. Това беше втората линия. Подобно положение и с третата линия, която ще се получи под вас. Третото ниво. Само че там получавате 10%. Така можем да продължим до четвърта, пета, но те са вече по-висши инстанции. Достатъчно е да знаете тези 3 нива. За първо ниво вие получавате 20% от оборота, който правят вашата първа линия, 15% от вашата втора линия и 10% от вашата трета линия. Сега аз ще приключа с маркетинг плана. Ще ви представя един запис, който съм сложил на тази страница. Запис от тест драйва, на който се провежда в нашата система за обучение PrapTV, наживо направен от лектор, който е специалист в областта, затова е обучен, от който вие може да научите много неща за компанията, за продукцията, за продуктите на тази компания и за възнагражденията, които вие можете да получите, а също и за възможностите, които се предоставят от вас като бизнес на живо. Единственото неудобство е, че записът е на руски, за който не е проблем руски език, може да научим много. Също така вие може да използвате тази система за обучение. Ежедневно се провежда тест драйва на живо с хора. Най-малко вече 1000 човека участват в един тест драйв. А 2 дни в седмицата има и тренинги, на които лектори показват как трябва да се прави този бизнес. Всичко се прави с цел дистрибуторите, които решат тази тема да стане тяхна, които решат да правят, така да се каже, пари в тази компания, да бъдат готови, подготвени, да знаят как да действат във всички ситуации.
Приятно гледане!